създадохме Паваш точно преди 4 години, след един откровен разговор за това какво и двамата искаме да ни се случи. Сестра ми беше тази, която ни даде кураж, че може да се справим с нещо подобно и честно казано се радвам, че я послушахме. Пловдив е моят роден град, на Мадлен това и е любимият град, с потенциала, който те първо щеше да се разгръща тук, и със собственото ни производство на близост до Пловдив беше изключително лесен и ясен избор за нас двамата. Началото беше доста екстремно. След 6 месеца ремонти, подготвяне на изрядна документация и готови-неготови вече трябваше да отваряме. И отворихме в 6 часа вечерта с неизмити прозорци, току-що монтирани лампи, с меню написано буквално часове по-рано. Най-нелеки физически бяха първите месеци, когато разполагахме с екип от едва 6-7 души, в това число и ние. Тогава всички отговаряхме за абсолютно всичко. Сервирахме, правихме лимонади на бара, тичахме към кухнята да мием чини. Паваш е наш дом. Такъв, вярваме, го направихме и за гостите, и за колегите ни. Екипът всъщност има основната заслуга за това. Всички тях преди всичко харесваме като хора, независимо кой колко чини носи в едната си ръка и кой колко бързо може да реже лук. Сервиз, който ще те разсмее, който ще ти пожелае добър апетит и накрая ще те напие с ракия, няма да му се сърдиш на следващия ден. Без хора като тях и най-големия мечтател, и най-големия ентусиаст, и най-големия професионалист, ако щеш, не би се справил. Нашата философия е изключително проста. Хора сме с колегите си и сме хора с гостите. За градината ясно е, че тя е вдъхновение сама по себе си. Баща ми всъщност е човека градина. Той полага грижите от подготвянето на почвата през нейната обработка. Гледаме над 2000 корена домати, всички при това розови, тиквички, няколко различни сорта, жълти, тъмнозелени, черни и лилови патладжани, бели, много босилек, много цветен босилек, много пъстра градина. Това е, че може да излезем пред хората и честно и спокойно да им разкажем какво сме готвили днес и откъде идва. Всичко, което правим в момента, върви в тази посока. Като почнем от участието ни в Гроздобер за вино с целия ни екип тази година, което вино ще бъде бутилирано за нас, през ракия ни обиколки с Балканите, където да видим и да опитаме да споделим след това впечатление и опит, до градината, която се облагородява всяка година, за да можем да посрещаме наши гости там за селски обяди или вечери на открито. Това ни се върти в главата, за това ще работим. И да, има смисъл.